Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги вносители, за съжаление тази законодателна техника от лошо изключение и пример как не трябва да се правят закони се превърна в практика емблема за 44-тия парламент. В закона за ДДС се променя закона за потребителския кредит, късно, народните представители не знаят дали са наясно какво гласуват или не. Естествено става публичен скандал, хората разбират, че ще плащат много по-големи неустойки за така наречените бързи кредити и след публичния скандал всичко започва да се прегласува отново. Тук комичната ситуация, защото тя е комична, е, че направената веднага след това комисия, която трябва да отмени текстовете, отменя текстове, на които вече са наложени вето. И тук дори за опитен юрист е трудно да се ориентира всъщност кой текст е отменен, кой не е отменен, какво ще стане от тук нататък. И естествено заглавията в медиите са законодателен хаос. Може би не знам кой пореден за комисия по правни въпроси. Не съм в позиция и нямам самочувствие, че мога да ви съветвам как точно да постъпите в тази ситуация. Дали е най-добре да уважите ветото на президента и така да излезете от тази ситуация или да постъпите по друг начин. Сигурно вие знаете по-добре, щом сте тръгнали по този път. Сигурно обаче е едно, че в момент на криза, когато длъжниците очевидно ще стават повече, натиска върху тях по-голям, това беше една лобистка поправка, една поправка, която щеше да ощети много български граждани и щеше да ги натовари финансово. И само публичният скандал и медиите попречиха на това. Това е един пример защо не правим кворум. Това е един пример защо не искаме да участваме в този дневен ред, защото той ощетява българските граждани. Това е един ярък пример в тази посока. Благодаря. Уважаема госпожо председател, уважаеми колега Божанков, не съм съгласен с вас само в пункта, че има комедиен характер това, което се разиграва. Това, което се разиграва е трагично, тъй като колега Сабанов, първо на бюджетна комисия, онзи ден направихме... Направихме категорично възражение срещу този ход на ГЕРБ и все пак управляващите с тях сателити, защото, уважаеми колеги, господин Божанков, трябваше да кажете, че тук винаги в такъв случай трябва от тази трибуна да се излезе и да се каже трите имена и единния граждански номер на колегата вносител. Точно! Кой е гласувал? Колко души от управляващите и от кои групи са ги подкрепили? Защото това не е комедийно. Тук става дума за страхотна корупция, дами и господа. Така че тук други органи трябва да се занимават. Кой смазва, кога го смазва, по какъв начин, за да внася тези нахални, тези брутални текстове, когато хората нямат место да влезат в болниците, те да щават по 10 кожи. Ако вие знаете някой свързан с тях, кажете му имената. Но господин Гечев... Божанков не е комедийно. То е престъпно това, което е направено. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми репликиращи, всъщност, освен господин Гечев, че сте изразили протест по време на комисия, нито един народен представител от групата на БСП не е подкрепил това предложение. Всички са гласували против, както и колегите от ДПС. Управляващите са го подкрепили, нека бъдем точни в това. По отношение на... Моля, колеги, колеги, моля за тишина. Грижа за длъжника, очевидно управляващи, особено патриоти, са се загрижили за длъжниците. Текстовете напомням за частните съдебни изпълнители, сега за потребителските кредити. Вие, колеги, сте като Робин Худ, ама наобратно. Все искате да помагате на бедните, ама все се оказва, че накрая те ще плащат сметката.